Един царски син направил чешма срещу своя дворец. Мед и масло текло от чешмата. Почнали да идват моми от цялото царство да си наливат мед и масло. Царският син ги гледал от двореца. Искал да избере най-хубавата мома и да се ожени за нея. Веднъж дошла на чешмата прегърбена бабичка. Напълнила си стомничките. Взела да налива мед и масло в яйчени черупки. Царският син замерил с камък и счупил черупките. Погледнала го бабата, рекла му: Да даде Господ, синко, за неродена мома да се ожениш. Де ще я намеря, бабо? Попитал царският син. Не зная, отговорила бабата и си отишла. Минало дълго време. Царският син не можал да се ожени. Не харесал нито една от момите, които дохождали на чешмата. Един ден той рекал на майка си: Разбра се то, майко, че за неродена мома трябва да се оженя, както ми рече бабичката. Но къде мога да намеря такава мома? Ще питаш слънцето, синко, отговорила майка му. То грее от високо и гледа на широко, та ще знае де има неродена мома. Царският син тръгнал да дири слънцето. Вървял, преминал много поля, много реки и планини, но слънчевите дворци нигде не видял. Изкачил се на висока планина, намерил стар овчар. Казал му: Добър ден, дядо! Знаеш ли къде живее слънцето? Защо ти е, синко? Да го питам, де ще намеря неродена мома, та да се оженя за нея. Старецът посочил с ръка на запад и рекал: Видиш ли уния 3 планини, дето се редят една зад друга? Като ги преминеш и 3-те, ще ти се изпречи голяма златна порта, а зад нея безкрайна градина. Там живее слънцето. Ти чакай да се стъмни по планините и щом светне в градините, почукай на портата. Тръгнал пак царският син. Вървял, минал първата планина, минал втората, превалил и третата и стигнал до чудни градини, обградени с бял камък и на оградата златна порта. Скоро притъмняло наоколо, а в градината блеснали прозорците на слънчевите дворци. Царският син почукал на вратата. Излязла слънчова майка. Попитала го: Какво дириш, момко? Дойдох да ми каже слънцето, къде ще намеря неродена мома, за да се оженя за нея. Слънчова майка отговорила: Слънцето сега е уморено и сърдито, но аз ще ти кажа как ще намериш каквото си тръгнал да дириш. Слънчова майка откъснала 3 ябълки и рекла: Вземи, момко, тези ябълки. Като намериш вода, срежи едната. От нея ще излезе хубава мома. Щом ти каже: Дай ми, бате, водица, ти й дай и тя ще остане при тебе. Царският син взел ябълките, тръгнал си. Вървял, вода не намерил, прижадняло му. Срязал една ябълка да си разкваси устата. От ябълката излязла хубава мома и рекла: Дай ми, бате, водица. Нямам, казал царският син. Момата си изгубила. Царският син продължил пътя си, пак ожаднял, срязал и втората ябълка. От нея излязла още по-хубава мома и рекла: Дай ми, бате, водица. Нямам, отговорил царският син. И тая мома си изгубила. Тръгнал пак царският син, вървял, стигнал един кладенец. Срязал и третата ябълка. От нея излязла чудна хубавица, цялата греела като слънце. И тя рекла: Бате, дай ми водица. Царският син й дал и тя останала при него. Искаш ли да се омъжиш за мен? Попитал я той. Искам, отговорила момата. Знаеш ли къде ще те заведа? Не зная. В царския дворец. Ти почакай малко, ей на тази върба. Аз ще дойда да те взема с царска колесница. Ще доведа свирачи и сватбари, както му е обичаят. Царският син покачил момата на една върба до кладенеца и заминал. Не се минало дълго време, при кладенеца дошла една циганка. Тя се гледала момата, попитала я: Кого чакаш тука, моме? Царският син, отговорила момата. Ще дойде да ме вземе с свирачи и сватбари.
Така ли? Чакай тогаз да си извадя вода, че да се махна от тука. Не съм за пред царски сватбари. Ох, колко мъчно се вади вода от този кладенец. Не мога да измъкна ведрото. Дърпай, дърпай, ще го извадиш, рекла хубавицата. Не мога, сестричко. Чакай да сляза да ти помогна. Момата слязла, извадила вода. Циганката си наляла стомната и рекла. Знаеш ли какво, сестричко? Облечи моите дрехи, пък аз твоите. Ще се огледаме в кладенеца, да видим коя е по-хубава. Ти ли, аз ли? Сменили си дрехите. Когато се оглеждали, циганката бутнала неродената мома в кладенеца и се покачила на върбата. Дошли сватбарите. Царският син погледнал нагоре към върбата. Не можал да познае момата. Защо си така почерняла, моме? Попитал той. От слънцето, отговорила циганката. Облекли булката в сватбена премяна. Завели я в царския дворец. Направили сватба. Минало се каквото се минало, царският син отишъл веднъж да напои коня си на кладенеца, дето видял за пръв път неродената мома. Но конят пръхтял, не искал да доближи до водата. Царският син заповядал да изгребат кладенеца. Искал да види от що се плаши конят му. Като изгребали водата, намерили в кладенеца златна рибка. Сготвили рибката и царският син ял от нея. Като изхвърлили костите, една кост паднала в градината под прозорците на царския син. От тая кост израснала висока топола. Тя стигнала чак до прозорците. Щом се покажела царицата, тополата я шибала с тънките си клони. А когато се подадял царският син, тополата го милвала. Циганката заповядала да отсекат тополата. Когато я секли, дошла една бабичка и си събрала трещици. Занесла ги вкъщи. Харесала й една трещица. Дигнала я на полицата. Когато бабата отидала на някъде, трещицата ставала на момиче. То помитало и разтребвало. После пак на трещица ставало. Идвала си бабата, па се чудела и маяла кой и разтребя из къщи. Тя често думала. Ей ти, дето ми шеташ, покажи се! Ако си момче, син бъди ми! Ако си момиче, щерка ще ми станеш! Момичето всичко чувало, ала си мълчало. Една сутрин бабата се скрила зад вратата. Момичето тък му слязло от полицата, бабата извикала радостно. Стой, моме! Щерка ще ми станеш! И заживели си бабата и момичето, като майка и дъщеря. Случило се един път, че царицата си скъсала огърлицата. Свикала всички момичета от царството, ала никое не могло да наниже както трябва маргаритните зранца на огърлицата. Досло ред на бабиното момиче. То седнало на царския миндер. Насъбрали се около него царят и всички царедворци. Колко било хубаво бабиното момиче, като влязло в царския дворец, още по-хубаво станало. Всички се омаяли от хубостта му. Не снемали очи от него. А то почнало да ниже Маргарита. Нижело и нареждало. Имало едно време един царски син. Той направил чудновата чешма. От нея мед и масло текло. Така, без да прекъсва, момичето разказало всичко, каквото било претеглило. Когато стигнало до там, как циганката го бутнала в кладенеца, скочил царският син. Прегърнал бабиното момиче и рекал: Разбрах, всичко разбрах. Ти ще бъдеш моя жена. Той се оженил за хубавото момиче, а циганката пропъдил през 9 села в 10-то.